представим още един клип. Пак спускане от Витоша. Аз съм малко по-назад сега. И ще го пропуснахме. За съжаление. Така. Ето го Ивчо. Аз го изпуснах. Ето го и Кико нещо вика, ако е паднал. Давайте! Ето го и Кико! Представление на Кико. Представление на Кико! Браво, Кико! Ето го и Жорко! Страхливия Жорко! Той е много страхлив! Ето слага си краката! Колко е смешен! Его и Бобо! Много бавно кара! Дай газ, Бобо! Поне ти не си страхлив! А къде е малки Ивчо? Ма аз давах газ до край, бе! Вие сте много слаби! Аре, бе, Бобо, пай се! Той Ивчо, като знам какъв е луд, че то днете. Абе, много се забави. Дръж телефона. Снимай ме. Ето го идва. Дай. Пате, гледай го. Его Ивчо. Иво, сприте тука! Ивчо! Мини надолу. Не, тука ще ти поднесене, дей! Спри! Не, бе. Много сте тъпи, значи. Я ме снимайте сега как се спускам. Снимай ме. Ивчо, снимай. Аз нема. Я нема. Аре, бе. Само трябва да върша всичко. Моля ти се. Сега ще го качим това в YouTube, ако не знаеш. Как се... Аз ще снимам. Аре, снимай. Чакай YouTube. Аре. Аз от малко след скоковете.